Ето, здравейте хора, добре дошли в поредния епизод на Спор. Днескашния епизод се мъчим да им пресваме. А, ние ги пресахме, вече са ни приятелчета. И ми казахте, че... О, не иска да го взема това. И ми казахте, че мога да го извикам това да идва с мене. Ети подарък. Ети подарък пръчка. Подарък пръчка, моето момче. Искаш ли подарък пръчка? Айде с мене. Айде ламе в моя пак. Танцуваме. Кале, къде е данса? Динги, динги. Уй, това е то танцува. Той е то танцува. И сега по-ши пеем, така ли? Айде да пеем. Айде с мене. Идваш с мене, брат. Много му обичаш вече, а? Е, голяма любов. Мога ли още не път да се говоря с тях? А, има. Ето с мене. Айде, let's go. Отиваме на миграция, хора. Отиваме на миграция с моята армия. С моята армия. Много от вас казаха да се преместя боздоганите на опашката, но хора, вие не разбирате, че моят вид е специален такъв, който фактически ръцете му са като опашки. Той е много величествен, ще бъде най-добрият на света. Той ще еволюира съвсем скоро и ще видите, че тези крила ще влияят в действие. Вече съм го запланувал. Но сега трябва малко да избием, от тея животинки. Да гледам те са колко са. Атака! Атака, чардж. Ще не мога да чардвам сега. Охо! Бе, стана ма! Стана ма! Атакуй ти! О, идват още! Бой тяхната мама! Още едно! Още едно! Бягай, бягай малкия, бягай да не те убият! Сега ще се похапнем всички, не се притесняйте, сега всички се похапнем. Всички сега ще се похапнем. Оу, е, беби. Много нещо за крака. Малкия умря ли? Къде избяга? А, той е тревопасно! Той е тревопасно, окей. Значи допуснах грешка да сприятелявам тревопасното с мене. Няма значение, трябва да убием още 5 такива за ДНК. Елай, чардж! Ой, та мама мръсна. Бой на него, бързо! Трябваше май още тракър, че той се взема. О, покале. Първо да ги избим, тогава ще вземем още. Да ги унищожим. Ехе, рор, време за рор. Да се бъфнем. Аз не го пуснах рора, карай ни пречи. Няма да го хабим. Обаче мисля, че тази ще умре всеки момент. Оу! Какъв е той, бе? Аре, атака! Атака е! Оу! Оу, ноу! Този е с 246 хънт. Хънт дис бриш фор а ларч DNA бонус. Не, не искам, не искам. Искам да... Да сме приятели. О, то не е агресивно към мене, стига да не съм агресивен. Окей. Окей, never mind. Бързо! Бързо колко лети! Бързо колко лети! Още колко ли? Чао! Чао! Оставяме номера, оставяме номера! Оставяме номера тос. Оставяме номера, добре. Умреме едната спора. Едната спора горката умря. Но аз съм си добре. Научих супер много неща. Хер, уигмайц, някакви такива неща. И аз не знам какви са. Искам надолу на новото място да мигрирам. Не знам дали не е твърде рано. Но за малко шах да умра, което не е никак приятно. Кленк, кленк, кленк. Спринта ми, къде е? Спринта ми тук отгоре, да. Тук разполагаме... А, тези не са ли от моята? Да, е. Ето ми го новото място, е. Мигрираме. Оле-ле, здравейте! Миграцията завършена! Вашият господ Бог се върна! Радвайте се и го почитайте, както му е реда! А сега ще ходим да изедем зелените буби! Танца на радостта! Оу, е, какво случва? Някакви нови неща открих, май е време да поеволюирам малко. You have claimed this nest, future generation will be born here. Окей, просто преместих малко по-напред. Имам 260 точки. Тя да ги видя само кола. О, тя ме даде, такой ми те и после ще еволюираме. Не знам дали сам самичък ще мога. Но ще се пробвам. О, те станаха на някакви пашкули. Как да ги атакуваме? Сник. С сника ставам такова невидим и никой не ме вижда. Аха, сигурно заради сника. Те, моля ти давам да се махаш. Аре! Ходи си, брат. Ходи си на някъде. Ходи си, че тук май трябва да съм невидим, за да стане номера. За да не се изплашат.
Май така трябва да направим. Сега ще видим. Сега ще еволираме, айде. Няма да ги изяждам. Малкият да ходи се прибира. Аз се сприятеля от моите буби. Имаме едно приятелско семейство все още. Нека да видим за какво става дума сега. Аре, къде има женско? Има женско. Търси женско. Ето женско. Аре, бе! Ще правим ли любов? Няма ли да правим любов? Ето, бъй, какви са унези минавата там, е? Окей, окей, сега ще се гледаме по някакъв як начин. Сега ще стане много яка спора. Ай, сега сме ги покавал тези анимации, вече сме ги виждали. Така, имаме... Charm Level 3, Charm Level 4, имаме Sprint Level 2. Окей, време е да еволюираме стабилно, хора. Време е да еволюираме стабилно, просто. Време е да еволюираме стабилно. Ще се направим изцяло... What the fuck? Ааа! Така, да видим сега скоро разполагаме. Нова оста нямаме ли? Как да нямаме нова оста? Тя струва 150, имаме нова оста. Ааа, че гнусно. Така. Това краката ли ми прави по-големи? Така. Така. Уоу! Щанем брутални. С големи ръце. Големи ръки. Много големи ръки. А, така. И с големи тука ръце таки. Вече сме най-страшното човече на света. А, искам да... Не искам краката, бе. Искам... А, ви ми казахте, че гръбнакът таковам, нали? А, не мога да го направя. Ето. Така, ела цялото тука сега. Така. Брутално! Чай, че останаха малко тънки краката, не аз ми фикта. Вей, хора, просто сега стана боя. Тук сме само ръце и крака и главата е така, дали ще мога да ям изобщо? God damn it, какво направих със себе си? И ще имаме опашка. А, така. Next level еволюция, хора! И може би още два крака, ако му направим. Още два крака, ако му направим, я да видим. Това ми дава charge, sneak. Това ми дава... Да, това са тия апгрейднатите фактически. Аз сега имам от... Как да ги махна тия крака? Макса. Значи тя са 150, имам 300 още. Имам 300, остата е брутална. Нямам очи. Нямам очи, чакайте, едно по едно. Това е нос? Носа какво да е? Нищо не дава. Сайт... Те са едни същи. Така. Нос, дали ще ми ходи? Кадавит, обичам от тая игра! Fuck you, Gabe, ти си осъм! Така, ще направим един крак с спид. Аз ще е тук, защото сме 4 ногу. Така. И тук трябва да сложим крака обаче. И те са май малко, са много, много дебели. А, така. И ми трябва сега стъпки, фактически. А, това мога да продам за 20, което е яко. Окей, сега да направим. Това са нови ръце, фактически, които искам да ги сложа. И струват 150 grasshoppers. Супер. Too expensive, дават ми strike 3. Така. И сега... Ето тук май трябва да направим малко по-дебело така тялото. Ето тук опашката да я направим още малко по-издръпната. Е, не мога по-издръпната назад. Мога да направя по-тънка да изглежда като опашка. Ай, хора, аз съм роден за да играя тази игра просто. Гледайте какъв брутален спор си направихме. Носа му е брутално як също така. Така и остата е готина. Сега ми трябва да стъпала отдолу само. Те са по 75. Ама това не са стъпала. Е, това са стъпала. God damn it, не мога да сложа от хубавите стъпала навсякъде. Затова ще сложим време, но тук е ни стъпала. И... Тя какво дават? Тя дават Dance, Charge и Sneak. Тя дават Charge 2 и Speed 3. Jump! Jump! Някой с Jump ще ми трябва сега. Jump 1, Dance, Speed, Health. А това дават Jump 2, това ще качам по-високо. Колко животи имаме? 29 животи, много малко е. Това колко животи ще ми даде? Оу, беби. Харесва ми така как се получи. Със сигурност. Все още съм с 29 живот.
Карач, това още ме дава хелти едно, но... Така имам още 46 стотинки. Не мога да се купя боздоган, искам нещо да дава малко живот още. Малко живот... Това те са само такива пеещи неща. А, това дава живот. Това дава хелт 2. Това къде се слага? Това е тук, ще го слагам. А, така. За сега ще сме това. За сега ще сме това, после като съберем още точки. Ще се го кръстим по друг начин. И сменяме се цвета от тук нататък. Ще изглежда... А, не да сега изглежда... Е, така. Ау, беби. Ау, е. А, брутален съм. Бруталната спора. Това е следващата... Следващия етап на еволюцията. Хора, не се притеснявайте. Ще имаме много еволюции. Просто моята спора ще еволюира постоянно, докато не стане перфектната спора на този свят. Не искам да гледам как се раждаме. Ау, е, беби. 4 крака и 2 ръце. Изглеждам като много мощна батка, честно да се кажа. Нямам сник, май. Ай, имам сник. Имам спринт, имам джамп. Имах тук майно нещо, сега го нямам. Ой, е, беби. И съм само на... На 29 живот, което не ми харесва, но ще го правим това. Те се болираха, бе. Те са на по 40. По 40. Но сигурно аз съм доста по-мощен. Имам 3 страйк и 4 байтве, хора. Да си направили приятелчета. Те задават 40. Добре, чайте да си направим едно приятелче от моите и с цялата армия да ходим да ги пръснем. Здравей, братле! Как я караш? Синги, синги. Ела така. И тебе ще взем 3... Ти защо имаш 37 живота, бе? Шпем ли? Така, то тук чака да бъде убит. Опа, нека да потанцуем малко, кое беше танца. 2. Здравей, моето момче, как я караш? Се сменя с Combat Stance. Атака! Оу! Ети, какво става с големите ръки, бе? Пай, те го разчекнахме направо този. Май, той ме разчекна малко. И той ме разчекна малко. Те ми да атакуваме голямата база от среща. И да се похапнем от тяхното месце малко. Да дигнем още. Да се апгрейдаме живота. Армия! В атака! Големите батки! Големите ръци! Големите крака! Диги, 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 диги. Чардж! Рор! Атака! Гледайте какво ги правя! Ела бе мой! Защо не я бягаш, бе? Посраха са, посраха са! Де са посира, маймуняк? Тука май не знаеш кой е Дидуди, а? И неговата армия. Оу! Давай по другия бързо! Аааа! Тича ти не е ми, яш ти армия, яш. Яш ти армия, докато... Ги няма да се напълним малко. Вай, пада метеорит! Трябва да ти да проверим какво дава този метеорит на момента, хора. Тиме да видим метеорита какво дава. Ей, там от среща падна. А то с какво си мисли, че няма да го оцеля ли? Абе, ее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 еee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 
Бе, много си харесвам спората, между другото. Сигурно ще кажа, че е най-грозната спора, която сте виждали. Но не ми харесва мега много. То се е на 1000 живот. Как скача? А, да, ето с пей се скачам. Се надявам, че няма такова. Искам да видя метеорита какво да. Е, тук има... Здравейте! Как ги чарджвам всичките? Супер яко. Не трябва още армия обаче. Още армия 100%. Май звука ми е много силен. Ако е бил малко силен звука, те желявам хора, колкото е силен, толкова си много стъпи тука. Яш. На малко съм, на 5 живота. Добре, бързо. Бързо да идем. Открихме нови неща. Е, тука практически падна динамита. Уу, колко много части, всички ти трябва да ги залим. Я го му разбейте главата. Какво се прави така? Уоу! Уоу! Фръкнах! Помощ! Не умира дедак! О, добре. Няма фолинг демидж. Няма фолинг демидж, което е супер. Сега, тези като едат на мен, дали ми да... Тако?
Не знам, но искам да дигна още една еволюция преди края на епизода. И се представям този големия само да не мога изяде. Виждате ли къде е този големия? Бай, то са цяла армия, мега яко е. Този големия е много голямо е. Добре, ящи набързо. Отключваме нови и нови неща постоянно. Искам от тя да се обера кокалите, да не ги забравя. Кокалите са много важни. Додонатора е удак, бе. Няма равен додонатора. Нова опашка. На опашката ще трябва да сложим лудници. Моето животно е специално. То минава всеки път през такава специална фаза. И затова му се появяват нови крайници на еволюцията. Тук много неща открих. Ох, този бели едван сам. Виж какъв е огромен, бе. Що е толкова голям? А, те смешниците. Ела ти, бе. Чарч! For Mother Russia! Тере, for Mother Detonator! Трябва да бия 5 такива смешника. Всичко ще разцепим. 134 ДНК съм събрал отново. Искам по-хубави крака, знам, че тези крака не са хубави. И ще получа супер много коментари. Да, тези крака не са хубави! Моля те, ползвай други крака! И да, знам, че не са хубави, просто нямах за момента други. И те сдаха живот. Бягаш? Бягаш! Няма бягане от дидоди, брат. Порасна ми още мозъка сега, най-вероятно. Още малко ще ми порасне мозъка. Плънк! Ооо, взехме да умнеем. Танца на радостта? О, е. О, е. Wow, all the DNA has gone through your head. Your extra large brain means you cannot now third creature to your pack. А, може да имаме по трима да ми идват на гости едновременно. Чакайте да десемейтнем още няколко. Тебе те познавам. Тебе вече си имаме взимане даване. Сигурно следващия епизод ще го запълним цялото хора. И ще трябва превършим да отидем към следващата фаза на еволюцията. Окей, кой ако чарджват? Така, трябва да убия още трима такива. Де бяга? О, имате яйце! Не знам какво начава имането на яйце, но... Ще пробвам да ги атакувам. 2-3 става боя тук, малко ме налагат, ама... Батките с големите ръки няма травни. Може да убия яйцето? Оу! Пухътни си яйце, брат. Аре, бе! Не можем ли да откаме яйцето? Много странно, че не можем. Чай да си издем манджата. 230 ДНК. Следващия епизод ще оправим еволюцията, хора. Няма да е толкова смешна. Не се преценете. А, дигнаме се живота. 39 живот. 40, 42, 44. Охо. Come here. Oh yeah, you better run. На 50 сега, бъй, гледайте какво стават. Батките с големите ръки. И са хубави тилсти. И ти ли искаш, бе? О, тези ги избих. О, ви сте агресивни! Голяма грешка да дойдете наблизо до мене. Ще трябва и вас да вълнищожа. О, сега тича ти. Тичаш? На къде тичаш, бе? Знаеш как ще ти кажа, де тичаш сега? Едваш ми се правиш на отворен, после тичаш, а? Аре! Бе, направо ги разцепих тегра. А, видя ли ги моите какво правят? Тъга. Супер яката еволюция направих. God damn it. Така, хора, мисля тук да спра с епизода. Следващия епизод ще направим още еволюция и ще продължим да събираме точки. Следващия епизод най-вероятно ще го напълним това. Ако ви харесва тая поредица, нали знаете, лайка, бутона, струшен. И да, до следващия ден. Аз бях Диоди. Чао, чао!